Здравейте, Вивокс! Сега продължавам моето оцеляване. Току-що ми задържаха. Моето оцеляване на този мап. Ако продължавам, аз го започвам. Вероятно. Сложих се картина. Имам камък. Да си опека. Имам флинт, добър съм. И мисля да излизам. Съм на нормал, добре. Имам армор. Аз вероятно ще си направя кирка, да взема малко дърво. Ма няма да я айран. Нямам ли пръчки? Нямам ли пръчки? Изхъбих си пръчките ли? Праси. Камък не съм си взел и камък не съм си взел. Защо не съм си взел камък? Никой не може да ти каже. Бая, кирки имам, не ми трябват. Кирки не ми трябват, кирки. Слагам всичко излишно. И отивам да събера. Не знам какво събера. Не ме бърка какво ще събера. Просто не ме бърка какво ще събера. То става нощ, което значи зомбита. Защо зомбита? Не обичам зомбитата. Откакто пускат някой роутън флешови деца. Скелет. Този просто. Учиме. Кривак, кривачец, кривачец, кривачец. Учим. Ти мен ли ще ма целиш? Ти мен ли бе? Маха. Ще ма цели тук. Да не съм му някаква тренировъчна мишена. Да ма цели. Не го и срам. Кол! Yes. Да, играя на Сид, който Веном 961 каза. Какво това? Не ме бърка. Викайте се каквото си искате. Аз ще взема кола, защото винаги ще потрябва кол. Въглища. Пишете, ако искате да направя на мултиплеер поредица, ама аз нарочно исках да я почвам, защото ще направя на нашия скапан сървър нещо като мазна реклама номер 2. Няма смисъл. Те няма влязат хора. Просто се развива бавно. Правим си разни сгради. Още. Е валиден конкурсът. Записвам до 31. До 31. Точно на 31 ще гледам резултатите. Телефона. Момент. Здравейте отново. Лаги ми. Вероятно защо откачих току-що клип. Или защото съм на фар. Едно от двете. Обаче аз се изгубих. Супер съм.
Те сега да действам на спомени, значи къщата мина там. Ще видиш ти. Овце нещастна. Ще ти кажа. Амаха. Ще гладен съм. Шит, пък, шит. И ето къщата ми. Моята къщурка. Защо? Защо не мога да намеря крави? Аз шапувам. Джеронимо! Ох, мали ти. Беше фатално. Чуе... О, пържовата я взех. Се фък. Ще си ти отдава. Имам 2 пържоли. Ще взема и клей. Все пак. Да си имам клей. Това е... глина. Тази глина ще им послужи да... за материал, за печка да е яко. Да ма кефи, да ма радва. Да я обира. И... Та-да-да-дам. Добре съм. Добре. Тея ще се върна в къщата. Ще събера малко клей, ще се върна в къщата. Ще паузирам тогас. И до тогава. Добре. Здравейте отново. Направих рекорд, 2 паузирания на клип. Обаче аз ще се върна в къщата. Или ще събера дърво. Или ще събера дърво. Още клей. Супер, още клей. Рей. 8 минути, добре. Паузирам докато стигна до къщата ми. Здравейте отново! Аз се прибрах в къщата ми. Събрах се тука. О, да. О, не. О, шет. Това ми е мината, дет нямам нищо. Мината ми. Аз ще си оставя една картина тук, само да си направя вя. Сега. Картина се прави така. Не знам за кой път показвам. Но да знаете как се прави картина. И ще я сложа вероятно тук. Не. А така. Това. Или сърце, или не знам какво е точно. Не ме бърка, или някаква ябълка в паница без семена. Ябълка. Сериозно. Има още едно. Съм гладен. Гладен съм. О, 3 пера.
Няма да стигне. Така че, не бе, ще стигне, че как. Не се ми едно. Охо, 10 минути. Мали ми, аз ще спирам клипа. Ще спирам клипа. Ще спирам клипа. Ще го спирам. Довиждане до следващия клип. Само да стане напълно вечер, за да спя. За да видя дали е достатъчно светло, за да спя. О, е. Добре, довиждане.